Добро утро, приятели! Днешното ни видео ще бъде влогче. Защото Беше каквото беше с тези малки устни. Време да си слагаме нови. Но освен нови устни, тишина, ще си оправя нослето и ще сложим съвсем малко брадичка. Обещавам ви, че няма да бъде хар, че бъде много готино. Доверете ми се, или по-скоро се доверете на Алюр, не на мен. Бързо си снимам аутфита, естествено спря светлината, но супер много се кефа. Оценете ми го в коментарите, моля! И ако ви кефи, може да го снимам, нали, реално как го създавам, защото долу съм с 5 ката дрехи, за да не ми е студено. Обаче преди да отидем в Алюр, трябва да минем през Стефи и да я вземем, защото тя ще бъде днешния ни телохранител. Не. Февруари месец. Никога няма да се поддам на слънцето. Навънка е студено, боде и не е приятно. Хора, вече сме с какави... Не бягай, платила съм ти, не бягай. Вече съм с какави Стефи, ей! И вече сме и пред Алюр, между другото. Обърнах камерата, всеки път го правя, но да, ето, пред Алюр сме, влизаме за промяна. Вижте, тук сме... Това е много яко, не знам, просто го снимам. Ето така, тук просто ви снимам обстановката, тук има ни дами, здрасти. Ей така, просто да снимам малко обстановка, защото е яко. Много готино. Ей! Сега ще ходиме. Приятели, вече сме в кабинета. Стефи там седи за морална подкрепа. Ето е моята докторка. Много яко, нямам търпение. Хора, понеже не знам дали в TikTok е окей да се качват игли и такива неща, мисля, че не. Няма да мога да ви снимам самото боцкане, но за последно огледайте как си. Ето го носа, ужасен, устата малка, брадичката я няма. Правим един транзишън бърз, за да видите резултата. Качо! Та-да! Искам само да видите нослето и брадичката. Ей! Ей! Устните! Минутка мълчание за тях. Ето така. Как ми го правиш, Стефи? Така ли беше? Как беше? Така. Направи ми го. Да, направи го, мила. И също така, Ицко вече е при нас. Даже свършихме малко работа, взехме си някакви пратки. Ето тук някъде отзад са ми роклите. Едната ми е за рождения ден, другата ми е за видеото, което ще снимаме видеопоканата за сватбата ни. И Тефи си взе някакви неща от Тему. И сега отиваме при Кака Пола. Да хапнем. Да ходим до този магазин. Не, бързо ще ходим до един магазин. Ей! Нямам се, че само викам, просто съм толкова превъзбудена от... Си топ-пип на топ-пип. Аз съм топ-пип. Днес ще ходим в магазин. Кой е магазин? Ти трябва да го кажеш. Фестивал Гуру. Да, ще ходим в Фестивал Гуру, което се намира близо до Витошка. Да, близо до Витошка, тези малките улички. Има брутално яки дрехи, така че сега ще отидем и ще ги видим и ще ви снимам някакви неща, защото магазина е жесток. Отвори вчера. Ние бяхме на откриването, но не успяхме, нали, да разгледаме така хубаво, защото имаше много хора, да. И сега ще си разгледаме по-подробно и ще ви снимам. Има жестоки неща, жестоки. Аз съм много тъпа, трябваше да ви снимам в магазина, обаче просто еуфория, това, онова и забравих, но ето ни ги нещата с Стефи, ето я някъде, къде си нещата, ето там отзад. И после, да, ще ви покажем в този влог, ако не и в някаква друга следваща част. Уоу, какво стана? Не. Но ще се опитам още в този влог да ви покажа какви неща сме си взели, а сега отиваме при Поли, да я вземем нея и да ходим да хапнем. Хапваме си ние някакво супер спокойно и изведнъж Ма хора, аз не трябваше това да го ям. Не беше такава идеята и за всичко е виновна Стефи. Ей! Трети път ще обвиняват 3 различни вида. В момента 11 часа. Ние миеме колата, защото ни трябва за утре, понеже... Не знам дали го казах, ще го повторя пак. Утре ще си снимаме видеото за поканите за сватбата. Съответно, колата трябва да ни е чиста, защото много рано сутринта ще почнем снимките, защото Веси и Жорко имат работа, така че да. Честно казано съм много изморена.
Така че най-вероятно този влог ще спре до тук. Може да гледате следващото видео, в което ще си разопаковам на дрехите, които си взех, които ви казах, че ще ги снимам. Ще ги разопаковам пред вас и можем да направим две готини аутфитчета, защото реално две неща съм си... Даже три. Можем да направим 3 аутфита. Ето сега се сетих и мисля, че ще стане много яко. Също напишете отдолу в коментарите дали искате такова видео. Ицко вече приключва, така че чао!